Фабрика за замразен йогурт Йогурт Меджик. Банани, портокали, мляко и череши, киви, ягоди, малини. С фабриката за замразен йогурт правиш страхотни млечни деликатеси и всякакви чудесни смеси. Нарежи, охлади, завърти. С Йогурт Меджик чудесно парти си спрепни. Към здравословното кизело мляко добавяш мед и плодове, шоколад или бисквити. Не забравяш щипка смях и кофа веселба. Има по-много за всички, защото това е фабрика за замразен йогурт Йогурт Меджик. Здравословни десерти, разкош, само от Чипотойс.